Хареса ли ви нашето събитие, което се проведе днес в Арбанаси? Да, беше интересно. За първи път виждам подобно нещо. Какво впечатление ви направи? Имате ли някакъв момент, който много ви хареса от филмчетата? Да, хареса ми италианския филм. Може би той беше най-разбираем. Всички останали да се признае, че не можах да се засмея, но италианския беше много смешен. И със сигурност ще го потърся в мрежата. Смятате ли, че това се дължи на факта, че те са южен народ като българския? Не мога да кажа, но хумора, който самия филм представя, е по-нормален. Да, може би. Едва ли е свързано с това, че сме южни народи. Просто не знам кой е режисьора, кои са актьорите, но така много, как да кажа, искрено беше направен. Много е интелигентен хумор, много... Само за протокола да ви питам за две имена. Теодора Минуска се казва. Много ви благодаря за